Фолк-индустрията преживява истински финансов бум, хонорарите на звездите вече гонят рекорди и показват, че чалгата отново диктува стандарта шоу-бизнеса. Най-високоплатен остава Азис, който прибира между 20 000 и 40 000 лева за участие. След него се нарежда Емануела с 16 000 лева, а Преслава и Галена делят третото място с по 15 000 лева. Във втория ешелон влизат Мария, Софи Маринова, Емилия, Константин, Меди и Джордан, всички с тарифи около 12 000 лева, докато Ивана взима между 10 000 и 12 000 лева. Сред изпълнителите са стабилни хонорари около 10 000 лева са Галин, Джена, Тони Стораро и Теди Александрова. След тях идва групата на Анелия, Глория, Камелия, Десислава, Илиян, Алисия, Лидия и Десита, които поддържат нива между 6500 и 8500 лева. Фики и Ария искат по 7000 лева, а Симона вече прибира между 5200 и 6500 лева. По опитните, но порядко изявяващи се звезди Малина, Кали, Борис Дали, Селина и Яница се движат между 4000 и 6000 лева, докато Райна и Мирела поддържат около 4500 лева. Новите имена Адам и Ивайла започват от 2800 до 3500 лева, а Ванеса и Тита вече достигат 3500-4000 лева. Подостъпни остават Андрея, Арени, Нелина, Емрах, Теодора, Джия, Дана и Алекс Робов, всички с хонорари около 3000-3500 лева. На по-ниското стъпало са Джулия, Габриела, Саби, Диона, Антонио и Соня Немска с 2000-2500 лева, а в дъното на класацията стои Биляниш, която получава около 2000 лева на участие. За още новини, не забравяйте да последвате стадото.com.